Здравейте! Здравейте! Ние сме Елица и Георги. И сме родители на 3 прекрасни деца. Нашата история започна миналата година около Хелоуин, когато установихме, че нашите деца познават и предпочитат да празнуват повече чуждестранните празници, отколкото познават нашите собствени. Затова решихме, че това е наша отговорност и това, че честват чуждите празници, а не познават нашите, е наша задача да го променим и че ние, ако не го направим, няма как да се случи по различен начин. И оттам се възроди първата ни кутия, кукерска маска, с която можеш да си направиш собствена кукерска маска и да участваш в някои от традиционните кукерски, дори не знаехме как се казват тогава, фестивали. След това продължихме с станче, на което можеш да направиш, изтечеш в домашни условия традиционна българска черга. Възроди се и идеята за кутия с глина, с която вкъщи да можеш да изградиш цял съд с техника, която е позната по нашите земи още от неолита и не е нужно да се ползва гранчарско колело. Следващият ни продукт беше да направиш борделие или шевица вкъщи. Имаме още няколко идеи, свързани с фъкане на вълна и други традиционни занаяти. И нашата мисия е да ги направим достъпни за всеки, който иска и има желание. В началото си мислихме, че това ще са само деца, но се оказа, че голяма част от техните родители, баби и дядовци ги купуват за себе си, защото това е едно изключително приятно, разпускащо и откъсващо от ежедневието дейност, която се съчетава и с това, че запазваме и предаваме на поколенията нещо, което е традиционно българско. Така си казахме, че ние сме пазители на българските традиции и занаяти и когато всеки от вас предаде някой от занаятите в кутия, се превръща и той в един пазител. Благодарим ви много за подкрепата и приятно творение!